Желаем ви второ. Желаем ви второ, диаметра. Гетката вън, така гетката. Разбирате ли? Пожелаем ви второ. Тук сме с пастор Стоян, докараме младоженците да се зарадват. Тези прекрасни хора. Тези млади хора, наистина. Вярваме, че брат Илия се качи по палмищата тази вечер. Гетите не са перфектна албеки. Ако му позапомни словото. Така, аз помня словото. Духът на Илия вътре в него. Това е неговото кожухче. Да. Гетите видяхте вънка. Вярвам, че ще чуем добри вести след 2-3 дена, 4 дена. Хайде 2 месеца. Или 2 месеца да речем, мъничко бебче. Мъничко бебче ли ще е? Но това е Ами! Опа! Тук може си светна, има си безплатен интернет, или можеш си 2 инча плазма. Имаш интернет. Най-лошо върху дишъл, климатика бенки и най-важно гледката вънка е прекрасна. Гледката. Гледката е уникална. Събили си малко гледката от мене. Остров Христос. Ама искаме да попитаме сега младоженците как се чувстват. Много добре, превъзходно. Утре ще ви разкажем много мислячи. Да. Това е... И там вече ще правим беби. Ами, ние оставяме гълчета. Няма нищо. живот и здраве. Ще видим. Утре ще видим. Утре ще видим. Пий си кафенчето. Добре. Приятно прекарвани ви тази вечер. На вас се пожелавам, както ние ще се прекараме, окей. Пастирите. Айде, я.